Станислава направи вече няколко тренировки с отбора. Първо, как се чувстваш ти самия, на каква фаза си? Загубил ли си много от ритъма си? Не виж, че съм загубил. Направих така 2-3 тренировки. Както знаете, аз свърших на 9-10 и минал след една седмица от тогава. Плюс това направих една-две тренировки, докато бях почивка и така не виж, че съм загубил нищо. Ти си един от най-опитните в отбора. Как усещаш атмосферата, така, какво е настроението на момчетата? Атмосферата е супер. Готвяме всеки ден тук на тези прекрасни условия, както виждате. Контролите сега почнахме да играем. Независимо какво ще стане с тия неразбирателства там за ще играем, кое-фа няма да играем, ние сме длъжни да се подготвим на 100%. Феновете са зад нас, сигурен съм. И това е позитивното в случая. Като каза предстоятни контроли, утре играем може би най-важната ни, така най-сериозната ни проверка. Това е един отбор, който ти добре познаваш. Какво очакваш от този матч? Да, играем утре с Зенит. Един много хубав отбор. Сега не знам, мисля, че смениха треньора, но има много добри футболисти и очаквам да се получи една добра проверка. Колко важен е този матч за нас? Може би не е толкова като резултат, колкото както обичаме да казваме да си свириме часовника, може би. Да, свирим часовника, но както знаете, резултатите в контролите не са най-важни, защото футболите се фащат в различна степен на подготовка и един е по-натоварен, другия по-свеж и това не е от голямо значение. Направи един добър сезон, така може би много добро начало за ЦСКА. Сега обаче предстои може би по-важната част следващия сезон, който задължително е битка за титлата. Как очакваш, как виждаш отбора и какви са очакванията ти твоите? Както видяхте в края на сезона, овската разделиха там шестицата. Ако по правилник в всички едни държави, както лично аз знам се играе в Белгия, в Гърция, ако не се лъжа, се анулират точките на първите 6 отбора. И по тази логика, ако ги бяхме намалявали, трябва сме ние да сме шампиони. Но не знам тук защо така се ги мисля. След като искат такива правила, редно е да се прави до край всичко едно към едно. Не да се остават същите точки и така и така. Или да се остават шампионата по стария вариант както си беше, или да се прави както си му е реда. Какво очакваш от новия сезон? Очаквам да сме първи. Това очаквам. Такова ли е настроението в отбора? Готови ли сте всички за очакваните битки? Лично сега другите момчета се готват и всеки иска да е шампион, както знаете, но лично моята амбиция е да сме първи тази година.